Здравейте, аз съм Боби и смятам, че всеки един ден без мач е скучен ден. Ако и вие смятате така, дигнете палец нагоре, абонирайте се за канала и бийте виншот на кампанката. Станаха ясни двата любими спортни момента на Неймар. Първият е когато Бразилия спечели олимпийската титла в Рио де Жанейро, а вторият е победата на Барселона с 6 на 1 над отбора, в който играе в момента Неймар, ПСЖ. Помните, това стана на 8 на финалите в Шампионска лига през 2017, като първият матч беше завършил 4 на 0 за парижани. Шефовете на ПСЖ бесни, феновете на ПСЖ и те бесни. Футболистите на ПСЖ сигурно и те, ама как няма. Представете си следва ситуация, срещате Гари Линегер. И го питате, кой е твоят любим спортен момент? И той казва, голът с ръка на Марадона срещу нас на световното през 86-та, когато ни елиминираха. Велик момент! Как велик момент? Ти сериозно ли? Това ли ти е великият момент? Ясно е, че Неймар вече не иска да играе за ПСЖ. И много му се връща в Барселона. Ама защо дразни всички по този начин? Искам да чуя и вашето мнение. Смятате ли, че това е правилният начин Неймар да накара ПСЖ да го продадат? Пишете в коментарите. Ясен е и финалът в Купата на африканските нации. Сенегал срещу Алжир. Или специално за феновете на английския футбол. Мане срещу Марес. На полуфиналите Сенегал изрита Тунис с добре познатия резултат от 1 на 0. 4 от 6 мача на Сенегал в турнира завършиха по този начин. Този път обаче имаше продължение, защото в редовното време и две пропуснати дуспи. Една за Тунис от Саси и една за Сенегал от Себе. В 10-та минута на първото продължение Тунис разбе бялата кърпа и Брон си вкара автогол. И така Сенегал на финал. В другия матч моите хора от Нигерия не се дадоха лесно на Алжир. Държаха 1-1 до 94-та минута и тъкмо всички се бяха настроили за продължение и Марес вече вкара. Нямаше за кога да се връща този гол и така 29 години по-късно Алжир отново е на финал. Матчът ще се играе в петък от 10 часа и съм сигурен, че ще бъде много интересен. Може да споделите в коментарите и кой смятате, че ще спечели Сенегал или Алжир. Набързо и за първия кръг в нашата чисто нова и честна FBET лига. Шампионите от Лудогорец започнаха сезона с царска победа над Царско село. Дебютантите от Арда играха 2 дни срещу Ботев, защото в събота им отложиха мача заради порой. Но в неделя удържаха 0 на 0 и спечелиха историческа първа точка в А група. Носителите на купата Локо Пловдив вдумнаха веднъж Черно море, но после глътнаха 3 литра вода и не можаха да изплуват. За Славия и Витоша Бистрица не знам какво. Страхотен матч с обрат. На полувремето 1 на 2. Краен резултат 3 на 2. Имаше грешка на вратаря, имаше драма до последната минута. Не знаеш как ще завърши матч. Много ми е интересно да чуя и вашето мнение за този двубой. Как Славия успя отново да се вдигне на полувремето, след като губи, и да направи пълен обрат. А късно с нощи Левски също тръгна с победа на Дунав в Русе. Днес ЦСКА гостува на Титоград след победа с 4 на 0 в първия матч. Утре Лудогорец посреща Ференцварош в Разград и трябва да наваксва екъси там един гол. А в четвъртък Левски излиза срещу Ружомберок в София. И нещо много важно за феновете на Левски. Матчът ще е без публика, но специално за всички, които искат да бъдат близо до отбора. Пред стадион Георги Аспарухов ще има монтиран огромен екран, на който ще се излъчва матч. Така че публика на стадиона може и да няма, но ще има отпред. Още веднъж пожелавам успех и във вторите матчове на всички наши отбори в Европа. И нека дружно да продължат напред. Локо Пловдив също да се стяга, защото скоро и тя ги чакат евроматчове. Споделете в коментарите какво очаквате от матчовете на Лудогорец, ЦСКА и Левски. Аз съм Боби и не мога без футбол. Знам, че и вие сте така. Затова до следващия път.